тръбата на долу. На вашето внимание, уважаеми Петър Костовски, основоположник на Electric Force и един от стълбовете на брейк изкуството у нас. Започнал през 1988 година и не спирайки до днес, той дава основа, пример и вдъхновение на голяма част от брейкарите в България. Школата Electric Force е най-старата школа в София и респективно в България, която функционира и до днес. Към това трябва да добавим, че Петър е един от първите българи, които представят страната на международната сцена в уличните стилове още през 1995 година. Един човек с много история по брейк на стилките на България и не само. Петър към момента е единственият бибой, практикуващ от епохата на 80-те години, който не е спирал до днес. Танцор с над 33 години стаж в стрийт танците, който започва пътя си на кашон в крайния квартал на един малък провинциален град, а след това достига до световните сцени, изграждайки международно име, което отваря врати и на много други таланти. Петър е рядко явление, което се завихря, но и пази достоинство, история и страст. Той е събирателно на нашата съвременна хип-хоп култура и като такъв той има много за споделяне и за размисъл. В това интервю няма да се фокусираме в детайл над историята или постиженията, а ще наблегнем на личността в един различен и по-близък план. Следващите минути са ценен материал за настоящите и идни поколения. Кой съм аз? Кой съм аз? Пеше от Electric Force, кой съм аз? Представям брейка в България. Брейка е такъв какъвто аз съм го видял, такъв какъвто го усещам. Името EF1 дойде с времето. Аз започнах с приятели от квартала, естествено. И това се случи 88 година. Името Electric Force дойде по-късно и EF1 дойде заедно с това. Може би официално дадохме имената чак 98-9 година. Имаше един зимен период, в който останах и трябваше да продължи групата. Трябваше да извадя от школата тези, които са най- постоянни, естествено, които могат да продължат нещата и тогава трябваше да запазя това име по някакъв начин. Те всички ме наричаха Мистер Electric Force. Защо брейк танци? Значи, моя баща беше един от треньорите по борба, от които са излезли много национални състезатели, много от шампионите. Изкарах спортна школа няколко години, което ми даде много добри познания за методиката на загряване, методиката изобщо на упражнения и много добри познания за тялото. Но брейкът е нещо, което ти дава свобода. Брейкът беше това, което те прави по-различен от останалите. А ние живеехме в една социална система, в която търсехме точно свободата тогава. По времето на комунизма всеки искаше да бъде различен, искаше да бъде уникален. Точно това намерих аз в брейка. Свободата да правиш нещата по нестандартен начин, не така както ти налага системата. Първата група? Моята първа група са моите приятели от детството. Аз започнах в един краен квартал в индустриалната зона на Ловеч и започнах от една поляна, на която носихме едно бумбоксче. Имахме три касетки, които въртяхме по цял ден и прекарвахме заедно по 5 часа. Обикновено това се случваше цял следобед, късно вечерта след училище. Ефалан за първи път вижда и се сблъсква с брейка през 86-та година, а като първо движение, което научава, е впечатляващия за онова време бекспин. Връщайки се в спомените си, казва, че е имало по-големи от него, които също се са занимавали с подобни танци, но е нямало много оформени групи в неговия град. Всеки по това време е искал да може всичко и да бъде всичко. Rocksteady Crew е първата група, която той чува, но не те са запалили искрата му. Впечатлен е изключително много от New York City Breakers, защото са правили нещата много по-динамично, по-експлозивно и с хъс, какъвто до сега не е откривал никъде другаде. Дава имена за пример като B-Boy Action, Little Lap, Lil Alex and Icy Ice, Airborne and B-Boy Spider, хора, от които е взимал и учил движение. За тези смътни години информацията е достигала до България с поне една година закъснение. Музиката, подходяща за танци, от своя страна е била доста дефицитна стока и това е правило прогреса и обогатяването изключително трудно и бавно. Но за сметка на това всяко късче и момент от брейка са се консумирали с огромна наслада.
За Пешо най-важното в брейка е магията в танца, а не сложността. Маниера е всичко ценно, което един танцор има. Дори той си спомня, че в началото е харесал много повече попинг, отколкото брейкинг, именно заради флейвъра, който бугало танците придават на артиста. Харесвах това да не можеш да повториш това, което прави другия, защото не разбираш техниката, не разбираш дълбочината, с която той го прави. Аз харесвах много повече попинг в началото, отколкото брейкинг, въпреки че в моя град бях един от най-добрите брейкари. И така тръгнаха нещата. Попинг е много дума, която ние не знаехме дълги години. Въпреки че за мен попинг е само една стилистика от цялото течение West Coast танци. Не мога да го формулирам като попинг. Тикинг е толкова характерен, колкото попинг. Защо не казват бугало, а казват попинг? 80-те и Динамик. Първата група в България – Динамик. Ние знаехме Динамик заради телевизията, заради това, че те бяха една група хора, които можеше да видиш на големи концерти, можеше да видиш на Мелодия на годината тогава. Имаше едни такива музикални събития, които се наричаха сезони. Те излизаха организирани с хореография, с костюми. Тогава можеше да видиш навсякъде опити за брейк в абсолютно суров вид. Ние бяхме свикнали с това нещо. Ние танцувахме на кашон. Ние си мечтахме да имаме хубав плод, хубава зала, хубав саунд. Аз съм танцувал в мазена блок. На кашончета и на лампички с кастофонче. Една година мина, докато повярвам, че Младежки дом в Ловеч би приело група хора да развиват това нещо там или изобщо да го практикуват. Там винаги на края на дискотеката имаше едно-две брейк парчета изобщо или хип-хоп от това време. Рап музика беше абсолютно по-различно. Всичко останало беше диско и блуз. Когато пуснат едно-две такива парчета, ставаше батъл, ставаше сайфър. Абе истински. В смисъл не е, хайде да направим сайфър. Просто става, ти виждаш, че някой се раздвижва, отиваш там и в тебе адреналина се дига, музиката те удря в диафрагмата и в момента, в който усетиш, че си готов, влизаш, дори да не си готов, влизаш, дори не помниш какво си направил. И след всичко това имаше продължение, но извън Младежкия дом. И много често се случваше от моите приятели тогава милицията да ги прибере, да викне родителите и да описват всъщност какво правят тези деца. Не беше обществено прието. Затова може би първата група, която бе впечатли, беше Динамик заради професионалността, по която представяха нещата. Естествено, 80-те години се запознах и с други групи в България, от различни места. Бях впечатлен от много хора. Мога да спомена искри, които са останали от това време в мен, от определени хора, които аз никога не съм познавал като хора, но съм бил инспириран и това е било най-важното, за да мога аз да продължа. Манията е един такъв човек от това време. Штирлица, макар че те са моя възраст, ние сме едни поколения, те са почнали може би година-две преди мен, защото така са случили нещата, но когато ги видях за първи път, аз си казах, вау, това е по-силно, те са по-добри от B-Street. Аз се върнах в града и разказвах на моите приятели, когато отидох на първото или второто състезание. Тези хора са по-добри от B-Street, защото силата, енергията, която те удря на живо, е съвсем различна. Адреналина е много силен, впечатленията са много ярки, особено в тинейджерските години. 80-те, прейкарите и джемовете. Ами аз помня Теди, Ти Фреш, Гуната, те бяха от по-близкия край до моя роден град. Те танцуваха, може би по-скоро поддържаваха на Rocksteady Crew. А Штирлица, изобщо хората от Пловдив, мога да спомена Кемпеса по това време, Ямбол, Пловдив, Пазарджик, не знам кое още, може би ще изпусна, но няма значение. Поддържаваха според мен на това, което виждаха от B-Street, от New York City Breakers. Те правиха Power Moves, те не разчупваха толкова футворк, нямаха динамика в изправено положение в ниско, те правиха Windmill, Headspin, тогава имаше опити за 90s, за Flair, макар че Flair в България не беше познат до 90-те години, 92-та, 3-та. Бяхме едни от първите хора, които направихме флери. Изобщо развихме Power Moves в тази посока. Пътувахме по 8 часа поне, да отидем до другия край на България. За едно състезание, на което танцуваш, нямаше батали.
имаше представяния на хора. Естествено всички танцувах или с техни групи, или с техни познати, или няколко групи се събираха заедно. Имаше разделение със сигурност между групите, тъй като хората не бяха толкова близки и нямаше възможност да се срещат често и да комуникират. Пък и естествено брейка е конкурентен танц. Там всеки иска да е много добър, иска да е различен. Истинското състезание обаче започваше след самото състезание. То се случваше или в младежки дом, или в дискотека, или в хотел, в който се остава. Там бяха истинските спорове. Кой от кого е взел, кой от колко години танцува, кой как прави нещата. Разликата е тази, че тогава танцуваш и не помниш кой е журито. Аз не си спомням, може би до 99-та година, кои са били жури по състезанието. Това не е било изобщо важно. Важно е ти какво ще направиш там. Важно е ти как го усещаш. Без значение какво място. Ние не сме правили нещата заради трофеи. Ние сме правили нещата да докажем на себе си, че можем. Здрасти, Пешо! Петър Костовски, или така нареченият Би-бой електрическа сила 1. Абе, сетих се за една случка. Помниш ли на времето след един джем участвахме в едно телевизионно предаване и водещата тогава изрази мнение, че само с брейк не се живее. И аз тогава и казах, че да, трябва и лютеница, не мога само с брейк. Обаче, според мен, до сега ти лютеница не си ял и кара само на брейк, което е добре, между другото. И в тази посока искам да ти изкажа така, да ти дам адмирации заради това, че толкова години се занимаваш с брейк, продължаваш да поддържаш сцената в България, ти си един от хората, които все още продължаваш. Това е много хубаво. И адмирации за това, както и да ти кажа, че най-пълноценният живот и най-голямото щастие е да живееш живота си така, както ти искаш, не както се очаква от тебе. Както на теб ти харесва, както се чувстваш щастлив, така трябва да живееш. Ти го правиш, така че продължавай само напред и нагоре. Трофеите и промяната. В историята всеки иска да печели трофеи, всеки иска да печели слава, да спечели пари. Няма такъв, който да не го иска. Всеки търси да продължи да прави това нещо. Ние знаехме, че ще сме тинейджери и ще навършим 18, 20 и така нататък и живота ни ще стане различен. И си мечтаехме да запазим брейка колкото е възможно по-дълго в нас. Аз пазя писма, защото тогава нямаше интернет и нямаше мобилни телефони. Пазя писма с Киро от Crazy Force и с други хора. Имаше едно момче, Деси Италианец, Rest in Peace, защото той е най-между живите. Аз започнах да го обучавам, когато пристигнах в София. Той беше свързан с хората от групите от Тетевен, от Плевен. И те прекара известно време в Италия. И в тези писма аз си пазя история, пазя албуми, пазя имена на видеота. И си спомням, че в тях пишеше: окей, сега сме на 20, но със сигурност брейка ще го танцуваме до 30, колкото е невероятно да ни е излежало тогава. Това беше написано абсолютно на майтапа, абсолютно, нали, с закачка, в добрия смисъл на думата. Всеки търсеше начин и възможност да остане по-дълго в нещата. Това беше много трудно тогава и почти невъзможно. Затова много хора спряха. Единици продължиха вълната през 90-те години. И може би до 99-та, 2000-та, 2001-та нещата бяха много чисти. Сега има някаква промяна. Но промяната дойде, нали, в прав текст ще го кажа, на хората в брейка, мозъкът им в един момент е малко промит, защото брейкът е изцяло живота им и тяхното ежедневие беше... Това беше мания. Това беше мания. Те не виждаха човешките отношения отстрани. Те бяха много дълбоко в този филм. На хората им идва по-малко разсъдъка в главата, когато им натежат дупетата за брейк. Когато ти си млад и можеш да доказваш, тебе не те интересува нищо. Много от танцорите в България, танцори грубо казано, защото всеки е бибой, всеки искаше да бъде истински, искаха да докажат кои са те. Може би това нещо трябва да се надрасне, но това става с времето. Поколенията в България. Аз не съм първо поколение, аз съм хванал последните години на първото поколение, може би. Говоря първо, тъй като
С когото и да съм говорил от Европа, общо взето нещата тук се случват след 82-а нататък. Никой не знае. Нещата не са излизали от Бруклин, от Бронкс преди това. Медиите не са ги разпространили по света, ако някой е пътувал случайно и е записал и разбрал. Така че първото поколение започва долу-горе това време и нещата се отключват с Flashdance, с Breaking 1, Breaking 2, B-Street, изобщо Wow Style, ние го намерихме много по-късно. Може би хора са го имали. Rocksteady Crew издадоха албум, Hey You, Rocksteady Crew, така нататък. Това е първото поколение в България. Аз съм започнал 88-а, това са първите ми стъпки, но година може би по-късно аз реших, че ще се отдам на това нещо. Няма да се отдам на спорт или на рисуване или изобщо на нещо друго в моя живот. Това ме грабна. Попаднах на първите състезания 89-та и 90-та. За една година обиколих 4-5-6 младежки дома и градове и видях различните хора от България. За мен това беше първото поколение. След 91-2 нещата малко поутихнаха и се промениха. Това естествено дойде с музиката, с промяна на социалната система и тези, които останаха тук, продължиха втората вълна. Между тях са Щирлица, между тях са Киро Крейзи Форс, между тях е Гуната в Търново, Теди Ти Фреш, Фицо Черни естествено, но там школата се създаде вече 90 и може би след 95-6 нататък. Много от първото поколение загубиха вяра и се отдадоха в живота си на други неща, промениха. Просто спряха да танцуват. Началото на 90-те то беше, не беше на почет, когато ме видяха аз да танцувам или аз да нося тези дрехи, които в момента са модерни. Модата от 90-те, шушлик, изобщо кецове шушлик, като на демоде, гледаха на теб общо взето и се смееха. Ти не можеш да отидеш да излезеш така изобщо, сега можеш да сложиш едно шишликово горнище и ще влезеш на едно парти. Обаче тогава, ако направиш това нещо, ще те гледат странно и ще бягат от тебе. Също така, когато аз попаднах в София, търсих хора да танцувам тук, не намерих в този град изобщо хора читави за брейки и хора, които да имат разбирания. Затова търсих контакти с Динамик, за да разбера историята, да разбера това, което се е случвало преди. А когато попаднах тук, аз танцувах по мраморни такива площадки и фуета. И ха-ха-ха, и на мен ми се смееха. Ей, това още ли съществува? Що се занимаваш това? Търкаш пода. Ние сме генгстери, ние танцуваме сега хип-хоп. Хип-хоп не беше разбрано това понятие. Те имитираха New Jack Swing стъпки, New School стъпки, които виждах от клиповете и изобщо от музиката в това време. Говорихме за поколенията. Аз се усещам на края на първото, продължение на второто. Може би второто поколение, според мен, почна след 92-а година. Нататък, или 93-та, 4-та, до към 2000-та година, може би. Едно поколение е от порядъка, според мен. На един танцор, за да може да научи неща, за да се оформи, да се изгради, му трябва средно около 4 години. Кажи рече, едно поколение го възприемам от близо 6-7 години. Различно е. Но в момента сигурно са поне 5 поколения. И докъм 2000-2001 година израсна друго поколение, то се доказа, остави хора след себе си и след това нещата се промениха, както и музиката, интерпретацията на танца. Придоби различна светлина, имаше добавени нови маниери, имаше мода в движенията естествено, имаше блоупи, които бяха модерни. След това, може би, следващото поколение беше там от 2001 до към 2007-2008, така го приемам. 2008 година, Шифура е започнал 2008 година. В какъв смисъл Динамик ли се явява връзката между първото и второто поколение и евентуално Електрик Форс ли се явява връзката между второто и третото поколение? Интересен въпрос. Динамик не са връзка между първото и второто поколение. Динамик със сигурност има хора, които са с различна възраст. Диан, който се въртеше на глава, беше един от по-възрастните от тях, имаше от неговите години
когато аз бях на 24, той беше на 36 примерно. Станчо, който е от Динамик, е бил един от най-малките, само 2 години по-възрастен от мен. Те бяха друго звено, друг... София се развива по различен начин, отколкото по-малките градове. В различните квартали в София е имало различни групички. И в последствие много хора са станали част от Динамик, както в момента се случва разместване на сцената. И Динамик са използвали различни танцьори, за да, да разнообразят шоутата си. 90-91-та те взимаха за своите участия Щирлица, който въртеше много хубава глава тогава и правеше само този трик в шоуто да им. Обаче го правеше брилянтно за времето си, естествено. Не мога да дам, нали, аналог на Динамик, защото те получаваха внимание и медийно присъствие, а пък другите групи в България бяха, нямаха този шанс. И когато аз попаднах на първите ивенти, слушах много лоши неща за Динамик. Колко не били добри и как само те тя ги виждали. Разбираш ли, аналога, който мога да направя, аз го усетих с Electric Force много по-късно и ми стана забавно това нещо. Никога не съм го споделял. Отделни хора правят връзката между поколенията, защото брейка е едно пътуване. Повечето са свикнали да танцуват със своите компании и компании от приятели, когато те пораснат и хванат завой в живота. И хората се демотивират и казват, аз кога ще продължа. Трябва да си готов да продължиш този път с много хора и на всяка цена. С различни хора, с различни възрасти. През този път аз видях хора, които са стигнали своя апогей. И за тях не е престижно да танцуват с по-слаби или с по-големи аматьори или с деца. А сега в момента всички го правят и си готови. Защо? Защото осъзнават в крайна сметка, че трябва да има последователи за това нещо, а не, да не консумират само за себе си брейка в своята епоха. Това е един много дълъг път. Различни хора са връзката между поколенията. Аз съм свидетел, нали, на няколко поколения, защото бях готов да загубя определени неща в живота, за да мога да правя това нещо. Също така, хората от моето време, от 80-те, които продължиха 90-те, във всяко локално място, където живееха те, създадоха група хора, последователи около тях и така така продължиха през 2000-та година нещата. Така на Breakdown 1 имаше 17 групи, 99-та в Бургас имаше може би 12, както казах. Преди това в Ямбол имаше няколко състезания, на мен там са ми най-готините спомени. Динамик са първото поколение, а Electric Force възражда брейка в столицата след 91-та година. Така се явява на практика второ поколение, като запазва връзката между двете и предава искрата на третото и следващите чрез своята активна дейност, заедно с други дейни танцьори от цялата страна. Electric Force получават подкрепа, музикална и видеоинформация, както и контакти за първите си медийни изяви, включително и за международното състезание в Унгария от членове на Динамик, Станислав Пеев, сега познат като DJ Станчо, и Петър Сомов. Electric Force танцуват известен период от време в залата, в която Петър Сомов работи с второто поколение Динамик, с които правят и първото си участие в национална телевизия. По този начин Electric Force правят реалната връзка между 80-те и 90-те години. Имаше хора в различни места от България, които не бяха пък активни тотално, защото нямаха това време да присъстват в зала, но те даваха мотивация. Ще дам един пример. Теди много дълги години живееше в София, но той беше опората, която държеше ефект в Плевен. По същия начин Щирлица беше в Ямбол. Той не танцуваше с поколението Plastic Death Squad. Те бяха наследници на Ямбол City Breakers. И така се появяваха на първите състезания, които ги помня. 96-98. Тези хора са връзката, защото са предали искра. И целта ни е да може да превъзмогнем собственото си аз и да консумираме танца само за нас или славата само за нас, да дадем енергията си на останалите, да показваме неща, за да може да запалим хората, за да може да вдъхновим хората.
И това е основата в... Това означава да си истински бибой. Това е ценността в хип-хоп. Нещата. Но едновременно с това да вдъхновиш хората и да вдъхновиш следващите, трябва просто да ги научиш да бъдат добри хора. Защото в крайна сметка тебе те запомнят с това, което си като личност или като човек, когато се изградиш, а не само като танцор. Ние помним имена от 80-те, които гледаме, които са останали, минали са много дълъг път и продължават. И ние сме повлияни от техните думи, от тяхното излъчване, а не от техните умения. Имало от тяхното време много други, навярно са правили страхотни неща. А сега има ли такива хора? Времето ще покаже. Времето е най-големият съдник. Хей, Пешо! На мен Machine Electric Force. Тук е станката. Много поздрави, братче. Да си жив и здрав. 30 години вече се познаваме. Не е малко, 30 години. 91-а някъде, може би, първите джемове, къде се запознахме. 30 години приключения, интересни ситуации, перипетии и какво ли не. И Electric Force беше и още е тук и ще пребъде. И моят респект, моето уважение към твоя труд и към всичко, което правиш. Продължавай така. Ти си човека. Да, аз съм. Много поздрави, прегръдки. Дано скоро да се видим. И успехи, Пешо. Радвам се, че те познавам. Чао, чао. Възходът на 90-те. Много смисъл на 90-те и там края на 90-те по-скоро. Как аз поне така лично, като слушам, имам чувство, че някакъв възход се случва края на 90-те години. Да, именно. Можеш ли да разкажеш малко повече за това нещо? Състезанията и въобще сбирките ли бяха мотивацията да има групи от всеки град, те се събират? Възходът в края на 90-те години, възходът се усети след 2000-та година. Но възходът е свързан с получаването на повече информация тук. Възходът е свързан с хората, които са запазили връзката между поколенията, защото иначе новите ще започнат от начало и няма да имат кого да следват. Връзката между учител и ученик е като в брейка е подобно на източните изкуства. Трябва да се запази тази връзка, за да има качествени лидери или за да има майстори. Винаги има майстори ученик. И това нещо се получи 90-те години. Затова останаха групи. Затова учениците не търсеха размесване, доказване и проявяване. Те бяха изградени с времето. Те следваха и защитаваха своята група. Имидж, достоинство. Това бяха по-важни неща, отколкото личното им оценяване, отколкото плясканията, аплодисментите на останалите. Беше важно те да защитават своите хора, своята група, своят стил, своето място, да кажеш кой си, откъде си и какво правиш. Това бяха ценностите тогава. Израстването на това поколение се дължи на тези фактори, както и на медийната вълна. 97-ма година, когато гледахме ремикса на It's Like That с Куджо, с Angel One и бяхме супер впечатлени. Това ни отвори нови врати и изобщо събитията в света. UK Championship започна 96-та, беше първия. Crazy Legs излезе и обясни какво означава B-Boy. Откъде идва? It's B-Boy. It is called B-Boy. We have to honor and respect the man named Kool Herc. All right? Kool Herc is the man that came up with the word B-Boy because he was playing breaks. And there were break boys, and he would say, B-boys, are you ready? B-girls, are you ready? And that was for the B-boys and the B-girls. And that was in 1973. Това бяха хора, които запалиха останалите. Това бяха събития, които дадоха голям тласък в България. Те се усетиха няколко години по-късно тук. Заради информацията, заради времето,
за което трябва, което е необходимо, за да могат хората да, да освоят танца, да го покажат, да се докажат на събития. Фристайл сешън започна 97-ма година. Първите. Ние разбрахме за него 99-та година. Развитието 90-те години тук беше повлияно от Battle Squad, от Storm, от хора като него, от Actual Force, от американците. След 2000-та година нататък бяхме повлияни от азиатите много. Както и обърнахме внимание на олдскулите в Америка. Ние не ги слушахме допреди това. След това почнахме да задълбаваме там. В техните думи, в това, което се е случило. Петър получава международни контакти и подкрепа от JF, Комара, Мистър Бубчо и Стартера, с които сътрудничат за международни събития за утвърждаване на името и публични изяви на второто поколение Electric Force Crew. Петър, както и първото поколение на Electric Force Crew, дължи първите си изяви по телевизионен ефир в БНТ 1993-95 година на Петър Сомов, светла му памет. Един от създателите на легендарната група Динами. На него Electric Force също дължи и контакта за участието на шампионата през 95-та в Унгария. 2007 и провокацията. 2007 и 2008 година за мен приключи епохата на едно поколение. Силно поколение, много силно. Разнообразието в България беше много голямо от тогава. Хората, които практикуваха и се събираха, бяха много. За да се стигне до този момент и до тази точка, това се дължеше на много години работа преди това. За да се създадат хора, те трябва да бъдат вдъхновени и след това трябва да бъдат провокирани да се доказват. Защото в момента има хора, които са вдъхновени, но не всички са провокирани да се доказват. Те нямат провокацията да отидат и да вложат своята енергия. Мисля, че най-само мое мнение, че липсва заряда на енергията. Трябва хората да избухват по ивенти. А това идва от, естествено, от провокация. Тоест, добрия смисъл на думата. Тоест, тази провокация идва от твоята лична мотивация да, да се представиш или тази провокация може да бъде всякаква, да кажем, музика, диджей, обстановка, това, че е състезание? Че... Музиката, диджеите, това са задължителни неща. Абсолютно. Това нещо те храни. Но в този смисъл ще ти кажа, че първите 10 касетки, които аз съм имал, са ми били много по-ценни. И съм вложил много повече енергия, когато ги консумирам, отколкото всичко, което в момента имам останало. Когато ти отидеш на ивент и търсиш диджея, да ти пусне нещо по начин, който не си чувал, по различен, да те дигне, да те удари в диафрагмата, да те накара да, да се движиш 2 см над пода, да не се усещаш тежестта. Провокацията идва от... от енергията на другите. Брейкът е много, много интересно нещо, чисто психологически. В него е както споделяне, така и отговор. Въпрос-отговор. Хип-хоп културата. Цялото нещо, ако дава на хората смисъл за, за живот, любов, енергия, позитивизъм, тогава то е ценно. И ако това се връща към теб, това означава, че ти си успял. Хип-хоп има в България и той си е български. Не бива да правим аналог с... и да го съпоставяме. В крайна сметка, дали ще бъде в България, дали ще бъде в някоя друга държава или място по света, смятам, че резултатът трябва да бъде този. Ако резултатът е разрушителен, изобщо за, за хората, като хора, като сърца, като душа, като ценности, това няма смисъл. Хип-хоп културата е спасила в щатите хора, които не са били социално оправдани, които не са имали възможности. Ние не можем да ги съпоставим у нас по същия начин. Но можем, можем да предадем на следващите искра да правят нещо, което е позитивно, да стават добри хора, да ги учим на добри неща. Чрез хип-хоп и изобщо чрез брейк, човек, който остане по-дълги години, разбира същността на, на човека, на човешките отношения, вижда много черти, хубави и лоши. Вижда интриги, вижда любов, вижда аплодисменти, вижда овации, вижда удари под кръста,
от всичко по нещо. Но в крайна сметка животът и духовното израстване се състои в това. Ти си много по-богат, когато усетиш всичко това. Музиката, танците и хип-хопа са форма, чрез която ти можеш да усетиш. Изобщо човешката душа, човешките взаимоотношения, това какво означава да направиш добро и да направиш разликата между доброто и лошото. Ако ти не си изживял този път и си усетил само славата, не си усетил другата част. Ако си се отказал, не си израснал духовно, за да се пребориш с определени моменти. За пръв път България хип-хоп групи, т.е. Resurrection B-Boy група от Австрия и Hidden Nation Crew рап група от Австрия. За пръв път България. Сега! B-Boys Breakdown. Истината е следната. Аз нямам мотивация да направя брейкдаун и в крайна сметка аз не получих подкрепа, за да имам мотивация да връщам. За да има брейкдаун, не е необходимо само добра сцена или момент, за да се случи това нещо. Преди хората го искаха, но връщаха много критика към него. Нали, доколкото мога да поемам критика, поемам. Имаше много фактори, които искаха да развалят и изобщо да разрушат Electric Force. И смятам, че не съм сигурен дали си заслужават те усилия. Аз правя неща, които в момента ми дават удоволствие на мен. Докато Breakdown беше... Той търпеше едно израстване и когато видях, че нямаше искра, сметнах, че не си заслужава усилията да се натиска. Да се натиска на сила. Breakdown е една осъществена мечта на Петър, целяща да покаже публично на обществото в България, че брейкът е жив и е една изключителна форма на изкуство. Breakdown избухва още с първото си издание в началото на 2000-та година и мигновено се превръща в платформа за изява и прогрес на всички брейк групи в България. Още на второто издание на сцената на Breakdown в България гостуват първите международни B-Boy гости – Resurrection и рап-групата Hidden Nation Crew заедно с DJ Uyus. Други запомнящи се имена са Warriors от Гърция, Скопия Вие София, Wild Child и Лутпак, Jero the Damager, както и Q-Unique и DJ Eclipse. Петър сформира екип, който освен B-Boys Breakdown организира брейк събития като Zero Gravity, Battle of the Air Balkans BG, преелиминация за България, както и много други за период от 10 години на сцената, на която българските танцори и хип-хоп артисти обменят опит, срещат се и се зареждат от присъствието на международни гости. Breakdown оставя голяма следа в историята и дава вдъхновение и основа както за много от успелите B-Boy у нас, така и мотивация за организаторите на подобни събития в страната. Дали предстои нов етап и продължение, само времето ще покаже. Нека да остане в историята с това, ако може да мотивира хората по някакъв начин, да ги инспирира. След години вече виждаме кое е ценно при тях? Отлежали се нещата? Като виното. Здрасти, Пешо! Поздрави от мен! Искам да подчертая нещо първо. Electric Force е важен фактор в развитието на хип-хоп културата в България. И ти си част от това. Миналото чертая бъдещето. Мога да разкажа доста неща от корените на това развитие. Няма да изпадам в подробности, много са приключенията, успехите, но и трудностите. Наистина доста е трудно да се качиш на върха. Да се задържиш там, са нужни талант, постоянство, воля, вяра, любов, страст във всичко това, което вършиш, което правиш. И Пешо е F1. Важният проводник в електрическата сила, приятел, колега, съучастник в много проекти, както в България, така и тук. Той е човек с доста положителни качества, които са ключови за успеха. И аз съм много горд, че все още развива това, което още някога се започна и то успешно. И също, че съм част от него. Така че винаги ще имаш подкрепата от мене
Ние сме Electric Force Originals. Никога няма да се предадем. Само напред! Школата Electric Force. Един човек, който не усеща нещата с твоето сърце и не слуша музиката, няма как да стане част от тази култура. През школите минават много хора. Различни, дори в днешно време. И аз бях човек на действието преди, аз го казах. Аз танцувах, провокирах хората, за да продължават, защото само с мъдри приказки не мога да ги спечеля. Трябваше да дам на хората енергия и аз отговарях с танц, отговарях с умения, отговарях с ивенти, с стратегия за ходене на ивенти. И хората в началото са стояли около мен заради вдъхновението, заради това, че усещат много по-различно нещата, но в същото време е имал много голям интерес към това да бъдат част от тая група, за да могат да пробият напред, което може да звучи малко егоистично, но това е реалността. Това беше реалността. Естествено, веднага имаше пък конкурент и за това е целият този процес. В момента аз се радвам на работа с деца страшно много, защото те са чисти. Това, което те показват, е това, което е вътре в тях. Те не са ми приятели само за да застигнат до нещо или да разберат информация или някакъв контакт, но чистотата при тях е много по-голяма и това ми дава удоволствие, защото ме зареждат. Electric Force остава най-старата брейк школа в столицата, основана през 1993. Тя запазва искрата, дава възможност на нови поколения да се докоснат до брейка в София и продължава да функционира и до днес. Electric Force е мястото, в което много хора са имали възможността да се посветят в брейка като форма на танц, изкуство, изразяване и начин на живот. Форматът първоначално е бил затворен и разпространението се е случвало от уста на уста. Школата е ситото, където по естествен начин са се отсявали най-отдадените ученици, онези, които във времето са попили от енергията на учителя си. Постепенно с годините школата се превръща в място за посвещение и дом на следващите поколения Electric Force Crew. Днес школата на Electric Force се оказва не само със стратегическо значение, тъй като от това място са тръгнали корените на една голяма част от групите в София, но носи и морално значение. Целта ѝ е да представя стойността на брейка пред обществото, да предпазва младите хора от негативните страни на улицата и чрез танца да възпитава и изгражда личности и характери. Опитвам се да науча хората на това да бъдат достойни и да се борят. Да се борят за нещата, които искат да постигнат, но да го правят по достоен начин. Не съм успял да науча всички, защото това е трудно и се дължи много често на социална среда, на възпитанието вкъщи. Опитвам се да им дам добри примери за живота. Защото аз самия живея сам, без родители от 17 годишен. И съм се научил да поема отговорности и рискове. За да постигнеш нещо, трябва да поемаш рискове. Трябва да си готов да поемаш рисковете. С опасност да се провалиш. Но за да водиш и да пробиваш, аз... Преди мен нямаше на мен кой да ми отвори врата. Нямаше кой да ме покани, да каже, окей, ти ще направиш това по този начин. Или аз ще науча еди кое си, или ще ти създам връзката и ти ще бъдеш еди къде си, на еди кой си ивент. Единици хора са. Благодарен съм им. Единици хора има, които са били съпорт. Но ако аз не направя крачката, не поема собствения си риск, няма кой да го направи заради мен. F1 е един от първите, които излизат извън България. През 95-та отива и обменя опит в Унгария с унгарските B-Boys и това му дава мотивация и увереност да продължи напред. След това пътува в Полша, Гърция, Австрия, Германия. Разбира се, е имал и подкрепа от станката DJ Madman, чрез който завързва ценни контакти в Австрия. По време на пътуванията в чужбина, освен по-големите, Пешо е водил със себе си и по-малките, за да сподели целият този опит. Спомените за онова време и действията тогава поставят началото на нови пътища, които остават отворени за цяло едно поколение след това. През 2004 обаче попада в Испания на улицата и това му отваря очите. Всичко изглежда оригинално и неподправено. Целият град е бил с графити с разрешение на кметът. Имало е много underground ивенти, въобще културата там е цъфтяла скорострелно. Battle of the Year обаче остава като едно от най-запомнящите се преживявания на F1 на международната сцена. Battle of the Year също е на...
също е една част на една мечта, която съм гонил. И не само моя, знаех, че трябва да се покажат хора от тази държава на света и това беше най-добрият начин да го направим с един изстрел. И ми носи много положителни спомени, естествено, както и някои отрицателни. Аз съжалявам, че Фишер не беше с нас на първия Battle of the Year. Но за да успееш, трябва да заложиш всичко или нищо. Иначе успех нямаш успех. Няма как. Battle of the Year, кой от всички? Аз съм бил на 5 Battle of the Year. Успехите на Петър идват с Battle of the Year, където участва не в 5, а в 2 пъти повече събития, свързани с боти. Заедно с Electric Force Crew записва 3 участия на международните финали Battle of the Year International и през 2007 година организира квалификация за България, с която дава възможност и проправя път на други български групи. Но според Петър, поканата, както и отказът на визи на групата за UK Championship 99 са един изключително значим момент в историята на брейка в България по две причини. Първо, пред очите на света се прокрадва брейк група от страна никому неизвестна в тези среди като България и то на едно от 5-те най-значими брейк събития, характеризиращи международната сцена към този момент. При това директно, без участие на квалификация, а единствено чрез видеопрезентация. Името на групата и България влизат в програмата и в печатните прес-издания около този световен форум и въпреки отсъствието поради отказа за визи, при откриването на шампионата са излъчени на видеостена видеоматериалите, изпратени от Electric Force. Второ, отказа на визи и недопускането на влизането в UK се оказва катализатор само няколко месеца по-късно. Това запалва Петър да се впусне в организацията на B-Boys Breakdown Session 1, 25 март 2000 година. Аз нямаше да отида никъде по света, преди да си постигна мечтите. Не, че съм страшен патриот. Не съм страшен патриот, естествено, но всеки камък си тежи на мястото и това беше моя момент. След този отказ за визи, аз не исках да чувам UK. Така че мисля, че в България нещата се случиха много по-добре, много по-качествено. Тук успяхме да израстем много повече. Боти като цел дойде след UK. Най-емоционалният момент. Ще ти кажа. Аз това не съм го казвал, но за мен ще остане много добър спомен. Когато отидох 98 година в Ямбол, не беше някакъв огромен ивент, но зала Диана беше пълна. Аз бях, може би, по-опитен от останалите и ми дадоха голяма част от първите места и наградите. Това не беше важно. Тогава дойдоха компанията на олдскулите от 80-те години. Също така дойде манията. И когато се видях с него, аз бях резервиран, защото не го познах като човек, но на мен ми беше останал много хубав спомен на този човек от 80-те години, когато имаше състезание, заради начина по който той танцуваше. И тогава той дойде и каза: в тебе виждам следващия човек. Ти можеш, танцуваш добре, имаш хора около себе си, но се държиш достойно. Не знам как го е видял. Явно е бил психолог, но това ми каза: ти си следващия, когато намериш такъв човек, просто му го кажи. Едно време на мен еди кой си ми каза в България: ти си един от най-добрите, ти ще продължиш енергията. Това беше много емоционален момент за мен. Усетих го много лично. Не съм го споделял, защото наистина е много личен и не искам да го афиширам. Нали, до сега не съм искал да го афиширам. Но това е личен момент. Без да ми споменаваш конкретно, има ли такива, ако не един, има ли следващи хора в България? Да, има, да. Има следващи хора в България. Не мога да ги назова и не искам да го правя. Аз съм директен човек. Когато трябва да кажа на някой в очите, му го казвам. Има такива, които не ми вярват и ги приемат малко резервирано думите ми, особено от по-младите, защото когато има някакъв джем или ивент и аз видя, че някой се справя добре и ми харесва, аз с ним и му казвам. И му казвам лично. И те го помнят.
със сигурност ги помня тези моменти. Не си го спестявам. Хората имат нужда от това да чуват, че се справят. Трябва да даш енергия на тези, които заслужават. Това е трудното. Да отсееш на кого, да дадеш енергията, иначе я харчиш просто. Безцелно. Shoutout за Electric Force F1 или с други думи дългогодишният ми добър приятел Пеша от Electric Force. Продължавай да действаш, бро, защото не знам дали хората си дават сметка, но повечето от българските бибои са тръгнали от твоята школа, а има още много да започват. Продължавай да се движиш, защото движението пази младостта, както ти ми каза преди време. А твой опит и постижение в брейкинга за България са безпрекословни и безкрайно ценни. Бъди здрав, one love, от мен стартер. След 20 години. Никой не знае. Аз никога не съм си представил, че в момента ще съм тук, ще говоря пред тая камера и защо още ще бъда в зала или ще танцувам. Аз смятах, че танците ще приключат в един момент заради способностите на тялото, заради... може би заради ангажиментите в живота или не знаеш какво ще се случи. Няма как да се видя. Надявам се да съм жив и здрав след 20 години. Благодарим на F1 за всичко споделено и за това, че днес той все още е част от брейка у нас. Пожелаваме му здраве не след 20, а след 200 години и се отправяме към следващия човек, който ще разкаже своите записки по българската хип-хоп сцена. А кой е той, ще разберете съвсем скоро. Първия бибой е брейкденсър в България, уф, никой не знае. В очите на... в моите очи. Според теб, да. Към теб. Няма как, абсурден въпрос. Първите бибои в България са били хора, които са танцували най-вероятно други стилове танци. Виждали се брейк и са взимали идеята от брейка или характера и са го добавили към техните танци. Бибой дойде като понятие много късно. Ние не казвахме дори брейкаджия. В смисъл, ние определяхме всичко с това да е... всичко беше мания. Хората, които танцуваха 80-те години, наричахме маняци. Ето, маняк, леки нещо. Защото беше луд. Постоянно да танцува, да не спира на всяко място. И едно ми казах, че съм маняк, защото въртя глава на трамвайната линия. Добре. Еми, това е. Спирам тогава сега. Главата на долу.